20 години живея по български върхове. Рисуван съм по скали, дори на мадарския конник вяло лича. Но вие ме мислите за екзотика. Живях си тук от векове, тих в самота, в малка популация, но с голяма честа. На много места съм бил знак и легенда, но днеска съм клип в интернет тренда. Дойде един гамен с телефон в ръка, види ме, снима ме, вика мяове с наглост така. Сякаш съм котка от квартала на Шумен, а аз съм черен леопард с водителска походка. Сега къде да се скрия пак от бракониери и хора без страх? Не съм играчка, а древен хищник, не цирков сувенир. Мяове, викаш ми ти, а аз съм цар и в Турция дори. Кангали лаят, но кой ще ме спре? Аз съм легенда, не клипче на дете. Там костите искаха да ми счупят, кангали в злоба, но глада ми не е престъпна прокоба. Но вече съм тук, видяхте ме веч, живях си тук, скритих в самота, но кой ме снима? Костите искаха да ми счупят, кангали в злоба, но гладът ми не е престъпна прокоба. Но вече съм тук, видяхте ме вече, живях си тук,